Здравейте, приятели! Аз съм Петър от онлайн аптека Home Pharma и в днешното видео ще ви запозная с най-новият инхалатор на Microlife NEP 301. Ще отворим да видим какво има вътре в самата кутия и ще ви разкажа набързо с какво той е по-специален от другите инхалатори. На първо място трябва да споменем, той е компресорен инхалатор, което ще рече, че вътре има компресор, който подава сгъстен въздух, който минава през разпрашител, който разпрашител разпрашава всяка течността, с която вие трябва да се лекувате. Предимство е, че с него може да се използва с абсолютно всичките налични лекарства за инхалаторни терапии, налични в България. Няма опасност от запушване или от спиране на неговата работа. Нека да видим какво съдържа инхалатора вътре в самата кутия. Какво получавате по поръчката. Това е набора от аксесуари към инхалатора, който ще разгледаме след малко по-подробно. Инхалаторът върви с 5 години гаранция. Фирмата вносител Самоконтрол имат сервиз в София, в Пловдив, оказват абсолютно съдействие при всякакви проблеми. Книжка за инструкции, тя е на 3 езика, английски, руски и български език. Абсолютно подробно е описано как правилно да използвате вашия уред и как да го съхранявате и почиствате. Турбичка за съхранение, не е нещо, кой знае какво. Според мен можеше да се постаряват от Microlife малко повече. Виждал съм къде е по-удобни чантички. Кабел за включване към електропреносната мрежа. И самият инхалатор. Да го извадиме. Ето как изглежда и какво представлява новият инхалатор NEP 301. В тяхната специфична капковидна форма. Тук се включва маркуча, който отива към чашката за инхалиране. Отзад се включва кабела, който е за ток. И отпред има едно копче за включване и изключване. Ето, тук се намира филтъра, който е хубаво да сменяте периодично на вашия инхалатор, за да работи коректно и правилно. Както знаем от други наши видеа, най-големият недостатък на компресорните инхалатори, това е силният шум, който издават. Нека да включим този инхалатор и да видим как звучи. Така, готови. Ето това е шума, който издава. Така може да не ви се стори кой знае колко шумно, но когато се наложи да правите инхалация на вашето малко дете в 3 през нощта, повярвайте, плаши ги изключително много и за съжаление е голям недостатък. Така. Това беше за включването. Така, какво прави специално нашият нов инхалатор на Microlife? Нека да ви покажа какво съдържа като аксесуари на техният нов инхалатор. Маска за възрастни, детска маска за деца. Те са абсолютно стандартни. Това е мундштук за устата за инхалиране. Това е мундштук за носа за правене на инхалация. 5 броя филтри, които, както споменахме, се слагат ето тук зад тази пластмасово капаче и е хубаво да ги сменяте. Може да се закупят като допълнителни резервни части. Маркуч, с който се свързва чашката към самия инхалатор. Ето тук така. И неговата чашка, която прави всъщност самия инхалатор специален. Кое е специалното на NEP 301? Това, че самата чашка позволява да инхалирате с 3 различни размера на частиците, т.е. инхалатора може да промените размера, като те са 3 вида, 2,1, 3,5 и 4,9 микрометра. В зависимост дали искате горни дихателни пътища, средни дихателни пътища или долни дихателни пътища. Тоест, когато имате заболяване в носа, не е необходимо да си пълните белия дроб с течност и с инхалираната течност. Как става тази промяна? Ето тук на самата чашка
е разграфено 1, 2 и 3, става изключително лесно чрез завъртане на самата чашка отгоре, което променя размера на частиците. 1, 2 и 3. Така, номер 3 са с най-големите частици, тогава когато искате инхалацията да засегне вашия нос, гърло. Номер 1 пък е съответно най-малките частици, когато искате да стигне инхалираната течност до вашите алвеоли. Това нещо, насоки за това нещо може да получите от вашия фармацевт или от вашият лекар. Другото специфично нещо на чашката е възможност за избор на скоростта, с която да се инхалират частиците. Този избор става чрез ето този син отвор отгоре. Променяйки колко да бъде отворено, вие увеличавате или намаляте степента, скоростта на инхалиране. Тоест, когато е отворен, скоростта е по-бавна, когато го затворите, това засилва мощността на компресора и по този начин вашата инхалация се случва по-бързо, което в много случаи може да бъде предимство. Отварянето на чашката става ето по този начин. Тук се поставя течността, която трябва да бъде инхалирана. Много е важно да не надвишавате максималната стойност или пък минималната, защото може да не успеете да инхалирате вашата течност. И ето тук отдолу е защитен самия разпрашител, който разпрашава вашата течност. Изключително положителните страни на нашия нов инхалатор е възможността за избор на размер на частиците и възможността за избор между 3 различни вида скорост на инхалиране. Нещо, което почти не се среща в други инхалатори. Също така, като компресорен инхалатор, вие може да го използвате с всяка една течност. Недостатък, който бих посочил на инхалатора, е неговият шум, който е възможно да създава проблем при по-малки деца, и чантичката за съхранение, която според мен от фирма Microlife може да се постараят малко повече. Виждал съм къде по-хубави. Инхалаторът е вече наличен в нашата онлайн аптека, откъдето може да го закупите с доставка до 24 часа безплатно до вашия дом или до офис на куриер. Поръчва се изключително лесно и бързо, може и по телефон. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ни последвате в Facebook, Instagram и нашата YouTube страница. Благодаря ви!